Здравейте, аз съм Вики. Абонирайте се за канала на Християнското радио Боре Мюзик и не забравяйте да натиснете камбанката, за да бъдете едни от първите уведомени, които ще получат информация за всички наши нови проекти. Самота, тишина, душата ми от страх обзета е. Уташ се, уташ се, но не знаеш накъде. Наранен, наскърбен, ти вървиш, но накъде? Уташ се, уташ се в тази тъмнина. Не се отчаивай ти сега, издигни ти глава към Христа. Само Той, само Той ще те стопли с любов ще те прегърне, ще гори като огън любовта ти в сърцето твое. Вие слушате Радио Боре Мюзик. Бъдете благословени!